Епизод 18 е на Aesthetic Brains, най-слушания подкаст България за иновации в медицината, естетиката и здравословният начин на живот. Днес с мен е един много специален гост. Той е началникът на отделението на Джибаден по пластична възстановителна хирургия и мой много добър приятел, доктор Лавчис. Приятно ми е и чест за мен, че прия поканата да си тук, гост. Здравейте, здравей. Много ти благодаря за поканата. Много така искам да те поздравя напред за уникалния подкаст, който правиш. Да ти кажа, че ти бях сърдит известно време. Защото се, си викам, не добре, не, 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 няма ли да ме покани? Обаче, после като гледам все хубави хора, се викам, бе, по-добре да не ме кани. <laughs> така че, отново поздравления. до сега много съм впечатлен от всичко и от темите, които си избрала, и начина по който информираш пациентите ни. Благодаря. Аз мисля, че именно заради това нали, беше идеята да създадем този подкаст и се радвам, че с теб а, сме тук днес, защото мисля, че ние двамата имаме общ, горе подход в консултацията с пациентите. Привържени си сме на естествените резултати, да. да а, и мисля, че ще им бъдем полезни да повишим тяхната информираност и да могат да, да правят по-съзнателни избори, когато трябва да избират. Uh, пластични операции, естетични корекции. Всякакъв вид процедури, да, абсолютно. Вид процедури. Ние освен, че сме близки приятели и другото, което общата ни визия в работата и в професионалното ни развитие, също е нещо, което ни сближава и заради това и толкова го уважавам ми като специалист. Аз много уважавам в теб, че ти не само а, задълбочено работиш в а, пластичната хирургия от лъскавата и страна, естетичната, но и от другата страна на монетата, а, реконструкция и наистина си ми споделял за много тежки реконструктивни операции, които си правил и си помагал на толкова много хора. Така че това, според мен, е доста по-впечатляващо, въпреки лъскавата част от те а... са Разделни едното mm -hmm. с другото. Много добре, а, ние сме си говорили, много добре сме го обсъждали това, че няма как да работиш естетика без да работиш реконструкция. Okay. Кое е по-важно? Реконструкцията, за да стъ... кое ти дава по-добрата база? Реконструкцията да надградиш с естетика или пък естетиката да разшириш с реконструкция? Ами, значи а, на този въпрос много пъти съм се опитвал да си отговоря. А, реално обаче не, те са неразделни. Ако искаш да работиш добра реконструкция, ти трябва да имаш и поглед на естетиката. Тоест, въпросът не е само да затвориш един дефект, да направиш една реконструкция на гърда или каквото. Те трябва да изглежда и хубаво. Така че не случайно и тази специалност покриват всичкията тази гама и реконструкцията, разбира се, и естетика, и изгарянията също, нали, тя е най Малко хора между другото знаят нашата специалност с какво точно се да, занимава. Те, нали. всички мислят, да. че се занимава само с импланти в гърдите, просто да, казвам го. Да. И много интересно, като ме питат, нали: Ама ти като, а ти слагаш ли импланти? И... Да, нали той е част от нашата специалност да. пак. Но факт е, че много малко хора знаят цялата гама. Това е една от най големите хирургични специалности не случайно отнема и близо около 6 години специализацията. Това е един доста дълъг период, като си има предвид, че други така огромни специалности, без да искам по никакъв начин, разбира се, нали, да кажа, че те са по важни или по-лесни. То в медицината е лесно няма, но това е доста дълъг период на специализация и... Така, мирогледа, който пластичния хирург придобива, е доста широк, защото тя е до някъде интердисциплинарна наука. Тоест, взимаме от доста други специалности, да. развиваме ги. Доколкото пък... знам, през коремна хирургия се Разбира минава. Какъв се е През кои специалности се минава? Наистина интердисциплинарна да, е пластичната така, хирургия. Минава се през коремна хирургия, през лицево-челюстна хирургия и после вече нали, се акцентира върху реконструкцията, където имаме тези сегменти от други специалности, които нали, а, са в тази сфера, нали, в този в тази сегмент. Да, да. Но като цяло. Много пъти специализантите, като идват. Или примерно някой, който иска да специализира млад колега. При мен винаги са добре дошли всички, каквото искат, както и при да повечето колеги в България. Тук имаме страхотни, страхотни колеги, страхотни бази. И аз се чувствам много така и щастлив от избора ми да остана тук. Да. Тъй като ми се дадоха възможностите да се развивам. А, и като идват и, и те самите и те не знаят. И като кажат, ма леле, това но, ма той това ли? Ма вие това, ма той това ли е в специалността? <съща> да, ето примерно един малък такъв курьоз в хирургия на ръка, примерно, което е целият травматизъм от тук нагоре. В цял свят се работят пластични хирурзи. Тук в България си имаме една традиция, нали, която си е към ортопедите, и ние пластичните хирурзи малко странимо от това. Въпреки има да. страхотни с хирурзи. Ако трябва и с това да се занимавате Тоже направо, стане. и за това е трудно да дам отговор. Mm -hmm. И двете са важни. И естетиката и реконструкцията. Да. А пък чувства се удовлетворен, аз лично се чувствам удовлетворен, че мога да работя и двете. Да. Не си тясно профилиран само в едното или само в другото. Имаш и свободата. Да, да, въпреки, да. че много пъти сме спорили с други кореи, които казват, нали, тестно, профилиране, тестно, профилиране. Аз съм съгласен, че това нали, те прави като по, как да го кажа, изграден професионалист в един сегмент. Mm -hmm. Но пък от друга Но, страна... Ще губиш малко общата картина, като е, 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 42 години да. и искаме голяма хирургия. Нали. <laughs> да, не имам още 10 години да дам на медицината. Mm -hmm. Съответно, те, после вече. Поне, още повече. Хубаво, <laughs> един. Ли, човек в един момент, като, защото идват млади хора. Да, които са, осъзнато да се оттегли. Те са по-умни от нас. Така е, факт. По-умни, по по-кадърни, ще бъдат по-добри от нас. Така че тогава вече може да си се профилираш, да си гледаш деца, внуци и там и така нататък при теб ти обучаваш много специализанти и бъдещи пластични хирурзи. Какво ти е мнението в България? Този а, сектор ще се развива ли повече, ще расте ли, ще предлага ли по повече разнообразие като услуги за пациентите? Ние сме много малка страна. Да. Както се замислиш, цялата държава е колкото едно предверие на Мюхен. Нали? Така че, ако говорим за развитие цялостно на пластичната хирургия, ще е малко трудно, тъй като когато сме с малко население, много специфични заболявания, които са също в обема на пластичната хирургия, са също рядко mm -hmm. срещани. Така че ти не можеш да изградиш, примерно, един специалист по пластична хирургия, който се занимава с вродени дефекти, въпреки че в България имаме страхотен такъв. А, и нали, вродени има формации и всичко останало. А, ще е трудно да обхване цялата гама нашата специалност, но в естетиката специално. А, тук е много труден пазар. Кавички. Да. А, и се развива много бързо. Имаме страхотни пластични хирурзи на много високо ниво. А, защото пазара от дикту. Да. За разлика от... Има търсене. Не е само. Има много взискателни пациенти. Да, така е. И хората тук много трудно разбират какво би могло да се направи и какво не. И когато го обясняваш и те винаги подхождат така малко с ä, скептизъм, скептицизъм, mm -hmm. нали, и мислят, че в чужбина, като отидат, ще го направят това, което искат. Не, няма да го направят. по-често се случва да се връщат от чужбина и трябва да оправяме това, което са се опитали. Правда, <laughs> което са ми казали в първия, нали. Да. Още в първите консултации. Така, че когато пазар е взискателен, много е грозно да говорим за пазар в медицината, но за съжаление... В България пациентите са взискателни като цяло във всички специалисти. Да, специалности. дигат летвата, много да, взискателни. да, Те имат мнение. И това да. не е лошо до някъде. Някой път малко е а, натоварващо допълнително да, да. тук. Но това си е народно менталитет, балкански, който ние няма да го променим. Да. Нека да го гледаме от позитивната страна, че поне това ни тласка постоянно да искаме да отговаряме на тези високи изисквания, които те хората имат. И да се развиваме. Да. да. А, никога не съм те питала, винаги ли си искал да станеш пластичен хирург? Не. <сък> Иска... А <сък> какво искаш да станеш? Поремен <сък> хирург. <сък> Ходих в Пирогов, а, дълго време там с екипа на втора хирургия и те там колегите бяха много така, много позитивни, много, много, много взех от тази болница. А имал съм късмета винаги да срещам уникални хора, които с, така даваха с как да го кажа, въобще... Не пълни, сеп, пълни шепи, пълни шепи. да. И исках да ставам коремен хирург и така се завъртяха нещата. В заедно с Костас, Пагидас, доктор Пагидас, това ми е най-добрият приятел, той ми като, като братя бяхме в... и сме. И бяхме в една група и той имаше други възгледи. И изведнъж там ени. Или... Коктейли една вечер. Аз съм чувала тази история. Да, да. Да. Не, беше много трагична картинка бяхме и двамата, защото трябваше да се връщаме в Гърция, да служим в войници и много драматично беше. И така тогава се възроди тази идея да си избереме специалности и това ни даде така тласък да не служим войници. Да, <ръкъв> <ръкъв> това много силно ви мотивира бързо да се ориентирате към специалност и <ръкъв> към специализация. <ръкъв> да, но странното беше, че никога, то тогава и не беше толкова комерциално да. това всичко. Сега искат всички да специализират пластична хирурзия, да. И, хирургия и дерматология, също. и дерматология заради естетиката. да. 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 едно друго няма. няма. Абсолютно. Тогава не беше така, не беше никак... беше много по-различно. Просто искахме да избереме, защото ние колкото сме така и близки, толкова сме и различни като хора. Така. И искахме хем да избереме нещо, което да е всеки да си прави неговото, хем обаче да се комбинираме. Да. Пластичните хирурги, драматологията, то това са много свързани специалности. И така станах аз пластичен, той драматолог. Те днешни се развиваме. Да, и работим всички в Дермак. и той, да, той направи тези уникална клиника, в която да можем да си, да си развиваме визията и знанията. А, какви процедури се правят Напоследък повече от пациентите. Какви са твоите наблюдения? А... Които не са се правили преди 4-5 години, къде има ръст? Някаква съществена разлика, М -м -м. съм честен. Те, човешките потребности са едни и същи. Въпрос е а... формата на потребността се променя. <laughs> Какво да. имам предвид? А, смисъл. Преди, да кажем, 4-5 години също, нали? Хората искаха бюст, това беше номер едно като, като желание, носове, нали? Всичките операции, които се опитват да прикрият резултатите на старението, фейслифтинг, блефаропласките, по същия начин бяха. Да. Просто се въвеждат нови тенденции, които mm -hmm. малко деформират нещата, да. за разлика от това, което беше преди, примерно преди. Дамите бяха доволни с 300, 320, 350 кубика. Сега да. вече като кажеш 350 кубика, тя даже и чао, тя си тръгва. <laughs> и аз... Нали... Което е добре от една страна, защото такива пациенти, които не се съобразяват с мнението на доктора, да. наистина, явно не са с техния хирург. Да, за всеки лекар си има пациент, Абсолютно, и за всеки да, пациент да, си има лекар. Това е много важно, като избира един пациент-доктора си. Той трябва да, да допадне и като човек, и като визия. Трябва, трябва да, имате да има обща. химия. Трябва да, да има химия, да. Иначе има мъка. А, какви процедури? Хубаво. Да, искам да те питам първо нещо. Лечи ли си, когато, примерно, някоя дама легне за фейслифт, ако тя е полагала грижи за кожата си преди това и си е правила процедури от дерматологичния спектър? По-лесно ли се работи с такива пациенти? А, има ли смисъл изобщо в цялата тая превенция, която се прави за кожата? Значи нашата работа, за да разберат и хората, значи представете си, че имаме една стара сграда. Окей. Okay. Която стената се е напукала на места, мазилки и всичко. Значи, нашата работа е... Ние оправяваме структурно нещата. Да. Какво означава? Имаме кожен излишък. Имаме а, а, дислокация, преместването, как може да кажем, на масни депа. Или... Изчезване на тия масни депа. Загуба на обем, За е да. Загубата на обем. Работата на пластични хирурги да възстанови тези неща. Но качеството на кожата, това не е наша работа. И ако ние оправиме всичко и го направим перфектно, дигнеме всичко на мястото си, махнеме кожа, обаче кожата... С качество... петна, с капиляри, с пори, да, то няма даже да сте естествен. Добър. Да. Така че винаги един добре мотивиран пациент трябва да знае, че дерматологичните... Операцията ги правиш един път годишно, но дерматологичните грижи, това са ежедневни грижи. Това няма общо едното с другото. Да, да. И е, влизаме, къртиме, извозваме, правиме това, това е управянето, <съкък> грубата, дейност, съм, грубата да. дейност. Но ако качествата на кожата не са подобрени, то са обезмисливи. Изглежда даже и неестествено. Не знам дали си виждал точно, примерно, дами, които след фейслифтинг, виждаш кожата, която изтънена, ато тюно, пушене, петна, всичко останало тя изглежда неестествено някакси да, си, и да. се получава този малко извънземен ефект. Не който... и мотива. Хората с фейслифти и мотива, когато имат хубава и здрава да, кожа. Да, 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 и мотива самата процедура. Тогава да. го виждаш и хубав резултат. И когато се полагат и усилията и наистина като си види човек снимка, нали, да кажем преди 20 години и сега, как е след операцията, след всички тия грижи и след работата ваша, нали, като драматолози, която пак казвам, това е ежедневна ваша работа. Нашата е Тежката работа, но О. вие сте там и за подготовката, и за възстановяването, и за поддръжката. И това трябва да го осъзнаят хората, че комплексната дейност е това, което трябва да търсим. Да, и холистичния, комплексния да, подход. Да, да, индивидуален. Тоест, хората е хубаво да си правят процедури и преди да се подложат mm -hmm. на пластична операция, и след това, за да помогнат по-бързото възстановяване и заздравяване на тъканите, и дългосрочен план след това. Естествено. Това, което казах, значи, холицистично и индивидуално за всеки пациент. Mm -hmm. Всеки си има неговите потребности. А това е другото, което се промени. Което ме пита на предишна въпрос преди 4-5 да. дни. Хората бяха по-индивидуално настроени, като идваха на консултация. Сега вече не са. Сега идват с една камара снимки. Сега са подвластни на тенденции да, в социалните да, медии. Да, Точно това. Да. И аз питам, добре това харесва ли ти? Е, те да всички са така. Ето, добре, ама харесва ли ти? е, Хубаво е. Като те чувам не ти харесва. Да защо искаш да си го причиниш тогава? Нали? Да. Тогава не беше така. Значи <същ> беха хората по... Имаше пак, нали, искам да приличам на Анджелина Джоли. Са... Да. Окей, и аз искам да приличам на брат Пит. Не, че не приличам. <съща> Но не може всички да сме съвършенни. Какво? <съща> <съща> а, това се промени много. И това е малко болезнена тема. Добре да навлезна още малко в тази болезнена тема с социалните медии. Какво мислиш, че... Аз мисля, че социалните медии искаме, не искаме. Те вече са част от нашето ежедневие. Лошото е, че те ще възпитават и нашите деца. Аз повиждам това. Да, така че аз а... не знам ти какво мислиш, как би могло да се ограничи това влияние в в формулиране на представите за какво е красиво и какво не е красиво. И как да се стремят нали, хората към, към правилната красота. Да, ами, виж, значи, моето мнение е, че това е ново mm -hmm. А Аз съм винаги много плюс и много отворен за всичко ново. Винаги смятам, че новото ще подобри старото. Mm -hmm. И за мен лично не е въпросът в ограничаването. А точно това, което каза, в превъзпитаването, социалните мрежи са един изключително лесен начин хората да получават някаква нефилтрирана информация. Да, за масите. Точно абсолютно. така. Но аз винаги вярвам, че всека една еволюция води до революция. То, то, то аз не съм го казал аз това. Друг човек го е казал. Но вярваш в него добре. Да, да, но еволюцията трябва да е правилна, защото има два вида еволюции. Такива, които са конструктивни и такива, които са деструктивни. А, ние в момента сме в преходен период, който за мен лично ще отнеме може би още десетина години, докато се усеят нещата. Иначе, чисто еволюционно, погледнато в менталитета на хората, социалните медии допринасят много. Виждаме колко лесно, примерно, вече става достъпна информация относно скандали, примерно, относно постижения, относно таланти, които преди това беше почти невъзможно да стигнат, нали, да имат някаква така по-широка по маса. И в естетиката. Точно от точка какво е естетика, ние трябва да почнем от там. Да. Естетика, това е един термин, който се въвежда, няма смисъл да навлизаме в подробности, през 17 век, в философията. И това е тази част на философията, която се опитва да каже какво е красиво и какво не. А, така че в социалните медии имаме голяма част, както каза масата, която следи определени а, така, опити да се диктува нещо. Но тези опити винаги ще бъдат, как да го кажа, те са обречени опити, защото те нямат основа. Винаги нещо, което стои с как да го кажа, с някаква солидна основа и аргументи, то винаги ще остане. А, както с естетичните критерии за красота, примерно в бялата наша раса, които са заложени преди 3000 години от гръцко-римската култура. Те не могат да се променят. Колкото и да се стараем, примерно, ето сега на мода, да имаме големо дуп. Пример, да, ще тях да те питам за BBL. Бразилиан да. бътлифт. Да, той е страхотно на бразилка. Дали, това е малко като леопардовата шарка. Знаеш да. на кое отива най-много леопардовата много, шарка? Да. На леопарда. Да. <сíns> <сíns> така, същото се получава. А, и колкото и да ми налага, аз съм убеден, че всеки един мъж като види едно спортно дупе, на една жена, която тренира. И... Винаги ще му харесва. Не, има и примерно малък процент, които си харесват това, нали? но това е по-малкият процент. Много съм съгласна с тебе за етническата разлика между а, различните хора, чисто антропологично от происхода на расите, наистина ние се опитваме и при нас е така, а, когато правим по-мини инвазивни процедури, ботокс филари, хората искат да имат големи устни, те са характерни да. за афроамериканците, за тази Абсолютно. раса, те не са характерни за европейците. Раса. А, големите дупета са характерни, отиват наистина на бразилките, не отиват на. А, когато да. другите пропорции на тялото не са ти такива, стои странно, стои изкуствено и после хората да казват, аз виждам едни хора да ходят по улиците, които изглеждат страшно. Абсолютно, ма не представи си сега една дама с огромен бюст. Значи, когато бюстът е голям, много голям, винаги една дама изглежда едър. Да, да, Хочем, горната част. Тази част. Почки. И отдолу на огромно. Тоест, това изглежда като колаж, малко като нали, нали, налепени елементи. Нали, но като го видим, примерно в National Geographic, защото това е характерна структура при афроамериканската. Да. Нали, По-точно африканската, защото африканската, там вече да. малко са. А, на тех им стои естествено и хубаво. Да. Сега, защо се наложи тази тенденция? Това също аз така гледам, нали, гръцкото в мен е философски да, да се опитаме. Тя се наложи от една жена, която се оказа много умна и която какво направи? Тя искаше да стане известна на масата. И то на тази маса, която беше по-низкото, така да кажем. Аз не обичам тази стратификация на, на класите, нали, на да. класовото разделяне, но да кажем по-низката класа. По-низката класа, според, примерно, представите на Вебер, нали, която е... Тя е по... Как да го кажа? Е, не, не, влизаме в тази тема. Нали? Да. И тази клас в щатите основно състоя, те състои основно от афроамериканци. Да. Тя е бяла. М -м -м. И с пластична хирургия тя си доби едно тяло, което се харесва повече именно на тази ниска класа. И така стана супер известна. Сега се ги маха едно по едно нещата. нали? Но както и да е, това се пренесе в Европа като тенденция, и много пъти обяснявам на някоя девойка, като дойде, която тренира и казва, искам да имам по-голямо дупе и викам, виж какво сега. Това ще дам един пример. 80-те години, класиката, значи мъж с мустак и филе. А беше хит, просто секс символа на града. Но не си го виждала Ален Делон с мустак и филе, нали? Не. Нещо има явно, което, нали, има си нещо, което се води стандарт и има си нещо, което се води тенденция. Някой път, когато природните ти дадености не отговарят на стандарта, можеш да се възползваш от тенденцията. По течението да се пуснеш да, на тенденцията, да. да. За големите дупета исках да те попитам. Преди няколко години беше много голям хит. Сега започват, както ти каза сам, да ги махат. Да махат имплантите. Това, значи, поставянето на импланти в дупето за мен е, не знам. Това е доказателство. Наистина, вие, жените сте уникални създания. Аз не мисля, че някой мъж би го изстрал. Като възстановяване, говори като всичко: Тежка ли е процедурата по премахността? Самата операция, на не, не, не. не по премахването не Но възстановителният период, ако трябва да се постави правилно този имплант, той се слага в мускула, mm -hmm. много тежък. Но, тук можем да отворим и една скоба относно тези операции, естетичните, да. и как жените възприемат рисковете. Да. За вас риск не съществува. <laughs> и това пак се опитвам философски да погледна. И това е нормалното, природата ви е така. Защото са готови на всичко за красотата. Не. Значи, да. Естествено, за жената това е най-важното, да. съгласен съм, но помисли по-дълбоко в човешкия ген, така какво. да кажа. Mm -hmm. начин, хората не сме създадени да живееме в сгради тук и да сме хубави нали, зали да си пренени. Ние сме създадени, къде е в пещерата? Представи да. си там, където най-вероятно по време на раждане една жена ще умре. Mm -hmm. Така са нещата били. Да. Или ще е влезе във че отчея чуеше, изяде, нали? Да. Така, представи си сега мъжката и женската логика и психика, колко са различни именно там. Значи, вас, жените, трябва някой да ви излъже, за да родите без въобще да се замисляте какво ще се случи. Без какво... Ако на мен някой ми каза, че през мен ще излезе нещо, което тежи 3 кила и половина, аз няма да погледна жена повече, нали? И със всички рискове. <сък> но като при вас, това е инстинктивно. И значи, то е заложено да, и... риска не съществува. Особено колкото по-млади сте, толкова там риск нямаме никакъв. И това искам да обърна внимание, когато една дама решава да се подложи на оперативна интервенция. Но... Важно да се запознае с тези рискове. Защото никой доктор не може да ви даде гаранция. Тя медицината не е, не, тя не е точна наука. Ние може да перфектно да си направим операцията. Дамата може перфектно да спазва всички указания. Нали, не е все пациента да. виновен, както от другата страна се е доктора виновен. Не. В 99,9% от случаите няма виновен. Да. Тялото така е решило. Късмет. Така е. И много е важно да се информираме за тези рискове. Значи ние първо, като взимаме решение, трябва да се информираме, имаме ли нужда от тази операция или не. Най-важният въпрос е това. Да. Имаме ли нужда от тази операция или не. А, хора, които... А, слушах един подкаст, а, в който един американски пластичен хирург каза, когато има, идва пациент при мен и ми казва... А, аз искам да науча за тази информация, за тази операция повече информация. Не съм готов да се подложа на нея, обаче искам да си я направя. Когато не си готов да се подложиш на тази операция, не дей да си я правиш. Абсолютно, Първо правило. Да. Ма тук аз това им казвам, ние, не, не ти спасяваме живота. Да. Защото след 10 години прекарани в пирогов, изгаранията, знам, нали другите хирургични отделения, спешно. Знам какво е спешно и какво там. Там няма да, какво да мислим. Няма спешност. Преди това в Александровска болница също съм работил 10 години в пластичната хирурга, почти 10. Мисля, че 7 или 8 години бях там. Там имаш много голяма също. Много голям брой пациенти, които бяха с реконструкции. Значи там хората нямат много избори. Това е различно. Да. Но ти, когато имаш избори, примерно тази операция не ти спасява живота или нещо. Хубаво е да вземеш едно правилно и адекватно решение. Първо да се информираш дали имаш нужда от тази операция. Нали? Да. Второто, което е да знаеш какви са рисковете. Защото ако възникват осложнения, значи, никой доктор не влиза да оперира с цел а, да съкати пациенти. Защото като чете човек по форуми, просто малко няма такъв лекар. Когато възникне на осложнение, ти трябва да си добре информира най-малкото, което за да информираш на време е твой доктор, да. а не да минат 6 месеца и да кажеш, а тук нещо, ама това дали е така, или, или любимото ми в групата, например, някакъв форум или нещо. Момичета, това е нормално ли? Не, не, не е нормално да питаш нали, други дами, които не са докторки. Дали това е нормално да се но в... на доктора? В една група онзи ден попаднах на момичета, какво, даже директно аз им, им, им. Имаме в клиниката група между лекарите. Им пратих скриншот от да. това съобщение. Беше попитала дамата, момичета, какво е това. Беше снимала а, снимка на херпес. А, отдолу видя... бяха и отговорили. Да, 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 това е херпес, пият ковир, 5 пъти по 200 мг. И аз им написах. Не, Нашата професия, нашата работа, нашата медицина, цялото това учене току-що умря. Да, да, абсолютно. Защото Видях явно хората в групата са по-компетентни и е по-лесно ти от комфорта на собствения си диван mm -hmm. да пратиш едно съобщение, отколкото да поемеш ангажимент към собственото си здраве, да се дигнеш, да Точно. отидеш на лекар, да си паркираш колата, да отидеш в болница, да си чакаш на опашката и наистина да поемеш този ангажимент към собственото си здраве. По-лесно е, ако. Те мързи, стоиш на дивана, пращаш снимка, и чуеш, какво ти каже а, от третия етаж а, някой, който въобще не се занимава с медицина, но е чул и е видял нещо. По този начин, ако те посъветва нещо тотално грешно, вече наистина не знам какви ще бъдат последствията. Нямаш си на идея какви неща съм виждал в Пирогов 10 години. Е, не, <laughs> Нямаш там, си на идея. Малко като Хогуарце <laughs> за <laughs> с Хари Потър. И, смисъл изгоряно дете идва с лист от кисело зеле, пипер, <laughs> олио, кисело зеле, освен киселото зеле, кисело мляко. Викам, вие ще го готвите ли това дете? Нали, смисъл... Ма така каза едната съседка, ма тя бабата това, но викам, окей, нали. Но, вижте, пак това тук са си регионални неща. В чужбина ага. хората малко са по-различно по устроени. И... Връщам се малко от разговора, знам, че става хаотичен, но няма не, как. Не, не, няма как. Това е подкаст. Това, което каза за социалните мрежи. Да, виждаш ли, начин, много е важно и ние е много важно също колегите, докторите. Подкастът реално като твоя са точно това, което липсва от социалните медии. Има ги, но са, трябва човек да ги намери. Повече има, как да го кажа, повече се бълва Безсмислена, даже опасна информация и показност, точно така. Аз, примерно, следа няколко неща, въпреки че съм. Значи, на тема социални мрежи съм интроверт малко. Да. да. Това е окей. Okay. Но следя. Има страхотни подкасти във всички теми, значи, и теми като твоя, дето колеги и хора, в здравоопазването се изказват мнения. А, има и такива, които са. За всичко, дори да. за храна, за, живота, за храна. политика, да, за да абсурд... има наистина много, много висока топка. И точно това трябва да се научат хората да отсяват. А, да те питам пак за пластичните операции. А, забелязваш ли тенденция доста на шумя напоследък, за намаляване на размера на гърдите и премахване на импланти? Не се ли правят сега повече премахване на импланти на гърдите в сравнение преди време? Не, не мога да кажа, че има някаква разлика в значи mm -hmm. И тогава си имаше жени, които искаха да ги махнат и сега напоследък, може би, повече жени, които са ги поставили по-наскоро идват. Едно от нещата, които нали, преди коментирахме също за осложненията, сега малко дискутабелен въпрос е относно брест имплантилност. Това е едно нали, автоимунно заболяване, което е асоциирано с имплантите. Аз лично съм наблюдавал, че да, има жени, които не толерират имплантите. Да. И е хубаво, има си изследвания, които се правят преди това. Те обаче не са гаранции. Значи, да. те могат да излезат положителни, пък дамата да няма никакви плаквания, пък могат да излезат отрицателни. Дамата да има. Изследвания, които показват да, да, ти да. дали толерираш чуждото тяло в организма. И или? тук в България имаме страхотни специалисти mm -hmm. в клиниката по имунология, където е до болница Иван Рилски. Медицинска академия. Да. Такова, че няма медицинска академия. Така че не е излишно да се изследват хората. Въпреки това наблюдавам в малък процент от дамите, които си махат имплантите, че казват, че някакси си живот живнах. Да, да. А, чувстват се по-добре. От друга страна пък, но също има дами, които се чувстват психически по-зле, защото са свикнали да си гледат биостан. Да, дали? да. Така че тук аз не мога да кажа, че съм за или против махането. Аз съм за, ако има проблеми, разбира се, mm -hmm. за мен е това. Да толерира някой а, и да рискува на базата на това, че, примерно, ще има просто по-голям плюс, е глупаво. здравето си да рискувам, за защо... да. Но като чисто, като бройка, не бих казал, че има някаква разлика. Има просто разлика в желанията за по-голям. Добре, ако някой на 20 си сложи гърди, кога трябва да ги смени? По принцип, на 10 години трябва да се сменят. На 10 години трябва да се сменят. За мен е глупост на 20 да си сложи. Да, това аз ще я да те попитам. Но аз го казвам на моите е, пациенти. те за си слагат импланти някои момичета, Сега, наистина. Ако има нужда, да. Нали, имаме момичета, които са идвали, които идват и казват, и това за една жена е важно. Нали, а, мисъл, аз нямам никакво самочувствие, защото не мога да си сложа бански. Аз не мога да си сложа рокля. Нали? А, това наистина има, има показания, но да. При повечето дами идват да. с перфектен биос. И, и като при въпроса, добре, защо? защо, това, което природата е направила, аз мога само да го разваля. Нали? Аз не мисля, че някой постичен хирург на нещо, което е перфектно, ще каже, ще го направя по-хубаво. Да. Не, има и такива, нали? Хора, които са малко по-самовлюбени. В България, слава Богу, нямаме такива, но гледам тук там в чужбина, така много, така, много си вярват. Да. А, но това за мен е безсмислено, наистина. И казвам, добре, защо не искаш първо нали, да си родиш, после бюста ще се промени, Ако примерно видиме, че губиш обема и всичко, може да сложиме тогава импланти, защо сега искаш припочнение, че нямаш нужда нали, от това нещо. Но тук идва нали, момент с тенденцията, че на 20 години малко още не са олегнали в мислите си. И много път искам да запиша това ми е следващата идея. Дами, които сега са на 40, които са си сложили на 20 години, колко съжаляват от това. Точно така, да. И това ще го направя. Просто и като интервю. Да. Даже се го мислях с такова черно, като малко да имам. Да, им микрофоните да, да, да. от нали, знаеш, като тези, като си с променен глас, така. <сък> да. Не, не, сега И така край, ще бъде много страшно и драматично, но наистина. Много хубава идея. Казал си, край, <сък> <сък> да не си му взел пари. <сък> <сък> Добре, колко често отказваш процедури в ежедневната си практика. Може би от 10 консултации, 5 ги отказвам. Да, половината. Да, горе долу. Най-често защо отказваш процедури? Няма химия. А, просто виждам, че желанията на пациента първо не отговарят на моите естетични критерии. Ще кажа ама то ти не си този, който се оперира. Да, но трябва да имаме една обща визия. А, пример сега, ако да кажем, аз съм художник каквото и да е било. И ме викат да направя нещо защото все пак медицината си е изкуство като цяло. Не е само пластичната, няма сегмент в медицината, което да не е изкуство. И аз не ми допада това, което ще направя, не е вероятно, че го направя нещо, което нито на мене ще харесва, нито на пациента. Безсмислено е. Има и други колеги, нека си намерят техното, което си е, как да го кажа, което ще ги грабне, имат си общата визия. Аз не казвам, че моето мнение е правилно, далеч съм от тази идея. Това е едното и другото. Естествено, напоследък малко от реалистични очаквания минахме на сюрреалистични, малко такива, които. Точно това е проблема според мен за отказването на процедури, защото и ние доста връщаме пациенти, защото отказваме процедури. Нереалистичните очаквания на пациентите и това, че наистина. Те мислят, че могат да изглеждат по определен начин в техните фантазии, но на практика, техните пропорции, тяхното физическо тяло, лице. Структура не позволява нещо. това нещо. Аз това ги питам. Значи, няма жена, която ако не върне снимки назад преди 5-6 години, да каже, Леле, как може да съм била с тази коса, стол, грим и с тази рокля, нали? Да. Всички жени са имали някаква вечер, дето така се. се изложили леко, така да. мога Обаче, тук става въпрос за операция. Ако ти си мислиш, че това ще ти стои добре, значи ти не идваш на маникюр, не идваш на фризьор, не си правиш макияж, ти лягаш на операционна маса и ние те режем, правиме върху тялото ти неща, които съответно после са необратими. Няма как да го върнем на това, което беше. Да. Те не знаят доста голяма част от хората. Наистина се втурват в, турбът, в, ня... в преследването на някакъв и, а, идеали, които те мислят, че ще стоят добре върху тях, но всъщност на практика не се получават. И добре, че а, има хора като теб и колеги като теб, които ги информират по време на консултацията. Аз лично в моята работа мисля, че консултацията е най-важната част. Поне 70% от моята работа аз знам как да си свърша работата, знам как да си набуда инжекциите и знам как да си направя лазерите, но просто консултацията е намирането на общия език с човек, защото Токто едни взаимоотношения, просто вие трябва взаимно да си имате доверие абсолютно. и да не искате взаимно да се прецакате. Да, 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 да. Точно, точно това, абсолютно много си права. Значи всеки миг прекаран с един пациент, той ние трябва да намерим. Това е като хора, които се занимавали, примерно, с музика. Едно е да свириш сам и едно е да свириш като, така да кажем, в дует или в група. Или какво. Има един момент на творчество, който се получава. И ако видим, че химията с пациента се ние може да творим заедно. Защото 50%, особено в естетика, 50% е моята работа. Другите 50% са пациента какво спазва след операция, какво му е поведението след Начин това. Начин на живот също. Начин това. на живот, абсолютно. Така че, ако искаме да направим нещо хубаво, колкото аз влагам след толкова години, нали, учене, практика, опит и всичко, толкова трябва и той да вложи, като да бъде стриктен, да бъде, нали, да спазва нещата, да ме информира, не да изчезва. Имахме един Само такъв... при проблем след една година информира. Или... Примерно, да. Или да. случайно се засичаме три години някъде. Да, всичко е наред, ама знаеш ли, тук има нещо, което две години исках да ти се обадя, да те попитам и идва, гледам, викам това, добре, защо не ми се, се обади от това, трябва да го оперираме и то. Ми, мислех, че си, че е нормално. Ами, да, окей. Да, да. Аз като си мисля, че нещо. Това, което ти казах, човек трябва сам да поеме отговорност за неговото здраве. Наистина. Да. Абсолютно. Да. Съм И на някои хора им е трудно това. Знаеш ли в щатите, там, примерно, като идва един пациент, да кажем за гърди? Да. А, и то в доста реномирана клиника, няма да казвам къде. значи, там 4 часа след операция си го пускат вкъщи, на един лист му дават записано как да се грижи за раните и им казват, ела след 2 седмици да свалим в конците. Тук това не мога да направим България, как? в България. Смисъл, нали, трябва да си ги гледаме пациентите. Аз не съм съгласен с този подход. Този подход да. Но хората там са по-отговорни. Защото са свикнали, че здравните услуги струват пари. Mm -hmm. Тук като цяло ние сме свикнали, че това нещо, което е даденост и малко нали, подценяваме труда на лекарите. Аз не съм съгласен, пак казвам, с американския начин и това човек да не може да си позволи лечение на децата му. Това за мен е тотално. Да, да. В никакъв случай. Но мисля, че има една златна среда, която би трябвало нали, хората, особено покрай COVID епидемията, надявам се много хора да се замислиха и да обръщат внимание на да имат отговорност към тялото си и здравето си. Да, абсолютно. Като каза COVID-епидемията, след това, не мислиш ли, че след COVID има една тенденция хората да търсят повече липосукциите и как се промениха стандартите за тяло и процедурите, интервенциите за тяло? Не, не съм забелязал разлика, трябва да съм честен. Имаше в краткия период след това. А, повече забелязвам други неща, Какво? които така съм говорил и с други колеги. А, примерно, преди COVID-а имахме много по-малко пациенти, които така наречено, както казваме, плюят конци, т.е. не разробират вътрешните конци. А стават едни рани и ги изплюват. Да. След covid независимо какви шевни материали използваме, забелязвам един процент покачване. Тоест, да. като и особено при пациенти, които са карали COVID. За мен по това нали, съди, че може би аз не съм нали, специалист в, в, в тази, в този сегмент. Аз казвам какво наблюдавам като лекар-хирург. Да, да. също така наблюдавам малко по-ненни как да го кажа, не променени по-точно, едно забавене в а, зарастването на някои пациенти. А, има със сигурност последствия от а, тази епидемия, които тъпърва ще разгадаваме. Но това не е само мое наблюдение относно учебните материали. Не знам, в, при вас дерматологията забелязвате ли? Исках даже много пъти съм искал така да седнаме на събеседване и да те попитам. Забелязвате ли проблеми, примерно при разграждането да, на фила? И вие ли ги забелязвате? Да, забелязваме, че а ботолиновия токсин има по-малка продължителност, по-бързо се елиминира от тялото, забелязваме подуване на филари, някакви реакции с филари при единични пациенти. Така че наистина всичко това не сме го забелязвали определено преди а, пандемията. Тоест и има наблюдения. Промяна в имуногенния фон на населението. Точно това. Но може би наистина трябва да се направи някакво голямо епидемиологично поручване, което да бъде по-обективно обобщено и да ни даде някакви данни, защото, както ти каза, това са само предположения от твоята практика, от моята практика, единични случаи. А и защото казахме медицината изкуство, нали? и едновременно с това е наука, и понеже общото между изкуство и наука е истината, да. Тоест, в изкуството ти си честен лъжец. Там, примерно, ако съм артист, играя ролята на Наполеон, аз ви лъжа всички, че съм Наполеон. Вие знаете, че аз ви лъжа. Тоест, да. съм честен лъжец. И там не може да се скрие истината. Там е константно. Същото и в а, науката. Истината е винаги константна. Не знам това наблюдение дали има връзка с промяна на иммуногенен фон, както ти каза, или с някакъв проблем в. Световно глобалното производство и качеството на материалите. Не мога да кажа такова нещо, разбира се, нали, да не вкарваме сега някакви. Не вкарвай филми. Да, филми. <сък> всички си имат такива. Просто казвам какво наблюдавам. Да. Това е единственото, което наблюдавам като промяна. Иначе, може би първите 4-5 месеца имаш един бум на липосукция. Да, защото всички качиха килограми да по време тренират. на... Да ходят не казвам сега. идваха, аз имам тук, е, тук, едно половин кило, което добре сега. За половин кило заслужава ли си да легаш? Окей, okay, ако това... Това е идеята на липосукцията. Тя не е метод на отслабване. Да, това а... е, Искам да го кажеш и да обясниш за липосукцията, че да. а, пациент, който е, да кажем, с а, доста голям индекс на телесната маса над 35, липосукцията не е метод за отслабване. А тя кога е подходяща? Вече когато човек е достигнал. Когато сме достигнали килограмите, които искаме и когато имаме просто генетично ни натрупвания, които. Да. Те да си генетика. Обикновено Няма yeah, как всичко да лошо ги го взимаме от тати. Нали? Да. Та, от тати сме взели това лошото. Трябва да го махнем. И мама каза, че трябва да го махнем. Нали? Така че тогава да, тогава е добре и тогава имаме някакво в резултат. Ако пациента не спазва и другото, което е, каквото и да направим ние. И като стични хирурзи, и като дерматолози, ако щеш и като кардиолози, и като кого... а ако пациента няма да си промени вредните навици, ние сме безсилни. Така е. Така е. Факт. Там, така, ако някой иска да си направи тези процедури с идеята, че ще отслабне, той няма да отслабне. Той е един съвестен доктор, няма да направи процедура, която не е за отслабване. Да. А, от друга страна, късният резултат какъв ще е? Защото ние ще оформиме сега настоящето, но ти ако не си промениш навиците, после става страшно. И става много по-грозно, отколкото по-добре си стои така. Да. Така че това са много важни неща, които трябва да знаят хората. Перфектният резултат от липосукция, след като си прекарал година, година и половина в спорт и опит да добиеш хубаво тяло, да дойдеш и да дооформиме две-три да, това е перфектното. И тогава има наистина най-хубав резултат. А, какво мислиш, че ще бъде бъдещето на пластичната хирургия? По-към Сега... инвазивно, по-към атравматично ли ще се... Не. В, някои неща, в някои неща виждаме тенденции. И а, тези тенденции се рекламират като иновации, което не е така. примерно, гледам западна повече... Извинявай, за... че те прекъсвам само за позиции ми се да ти кажа нещо. Този подкаст, който слушах я с пластични хирурзи, казвах, а казвах този пластичен хирург, забравих моето името, много ми допадна. напомним ми на теб, между другото, защото той също не беше много силен в социалните медии, в Инстаграм, не поства 20 сторита на ден и така нататък, но е брилянтен в работата си, както и да е. той каза, когато отидете на консултация, някой ви каже, аз работя по една авторска техника, която никой до сега не е работил да. по нея. Няма такова нещо. Абсолютно. <сък> Общо, взето хирургията се свежда до две неща, три. Да, много е прав. Да. Въпреки, че пластичната хирургия винаги тя е малко... Как да го кажа? Тя винаги малко е различно от останалата част на хирургите и тя е, е изиграва много голяма роля в развитието на хирургията като цяло. Mm -hmm. Малко хора знаят, че първата трансплантация на орган от човек на човек е направена от пластичен хирург на бъбрък. Той бил пластичен хирург. Така ли? Да. Не знаех. А, да, защото в нашата специалност винаги имало такова едно иновативно... То, това е хубавото на пластичната хирургия. Значи ти имаш едни общи правила, нали, които трябва да спазваш, но там си свободен. Защото всеки пациент е различен. Примерно, като правиш един бюст, то еднакъв бюст няма на света. А, и трябва малко винаги да вкарваш творческа мисъл. Докато да. в другите специалности, които са много сериозни, много тежки, много важни, там пак нали, има неща, които са различни, но има си един протокол, който трябва да се спазва стриктно. В пластичната хирургия е смешно да спазваш протокол. Да. Защо? Да, имаш едни АБВ, които трябва да знаеш, но там таксички всички са различни. И има начин. момент на креативност, да, на значи, творчество. Твое носи, твое да, и твой нос, след моя си, мой, други са особености. Няма как аз то протокол да го спазвам стрикно. Да, да, А относно бъдещето, което, нали, аз смятам, че ще се рециклират още много процедури, които са били измислени преди стотина години, които сега са много нашумяли. Например? Да, Фокси. Ай, стът, това, <laughs> Пази, това са неща, които просто се. Това е един цикъл. Котешко око за коя раса е характерно? Котешко. Как ти каза за леопардовите щамци, да. че отиват на леопарда? Котешкото око на хората, на а, кое с... отива? В Смисъл запад, северно-западноевропейските. Mm -hmm. те там, значи аз в България, като видя някоя момиче, диска Фокси, ай, с това е грехота. Толкова красиви очи има, особено жените в България са. Аз... Много красиви жени. Те са природно красиви. Да, обаче са неуверени. Ние с теб сме си да. говорили, че най-красивите жени. Най-малко самочувствие. Най-малко самочувствие и искат най-безумните естетични да. корекции. Да. да. И ти седиш и си казваш, Боже, в е смисъл, добре, защо така. А това е, между другото, в България много интересен факт. Ако, Не знам, ако примерно, ми позволят да вкараме една камера и да снимам консултациите и нещата, които слушам. Значи момичета, които са наистина красиви и които наистина нямат нужда от абсолютно нищо, те ще се изкарат трагедия. И аз Нали, викам, добре, защо си мислиш, че така? Как, е това проблемът... Аз и да те оперирам, няма да ти оправя проблема. Явно да. имаш проблем, който е друг. Не, е, не е, че биоста ти е малък, защото ти е перфектен. Значи, ние го мерим и после, на специализанта, отварям учебника да видят, че точно това, което по учебник перфектното, идеалното, като нали, пропорция, като всичко, ето го на живо, еднорога, нали, в кавички, което в България се оказа, че въобще не е еднорога е да. изключително често срещано. И, примерно, идва този еднорог и иска да му отрежеме рога, нали, защото иска да прилича на другите коне в кавички и да не е еднорог вече. Така че, това е много странно. За такива хора Наталия Кобилкина казва, да, имаш нужда от психолог. Да, те имат нужда от психологи. Най-малкото, което е. Аз съм занали психолозите, но най-малкото, да. което е точно в тази крехка възраст тук в България, защото аз си имам син, който е пубертет и виждам, че по-различно отколкото. Примерно при нас в Гърция не беше така. Ние искахме всеки един много настоявахме да е индивидуален някакъв начин. Да. Да не прилича на другия. Да има автентичност. Да, някакси така училище беше така. Тоест, ако един си купи един маратонки, никой друг не си купуваш тия маратонки, защото вече ги е купил един човек и трябва да намериш нещо друго интересно. <същ> така е, да. Така е, А тук го гледам сина ми, като ми и с неговите приятели, по някой път така си викам, те, те са добри деца и всичко, се однаквява и поведение, и и, и, и... визия. Да, да, да. По едно време гледам пет деца, в пример, и им чувствам, че съм баща и на пете. <съща> <съща> Превозни И Имам предвид. Но наистина, това не го разбирам. А, коя е най-голямата грешка, която правят хората, когато избират пластична интервенция? Да си направят. Значи, като грешка, като, нали, споменахме първо да не взимат под внимание рисковете. Второто, което е да се влияят от тенденции. Третото, което е да не оценяват това, което те си имат като даденост. Четвъртото, мога да кажа, в странния избор по някой път на... на, място и на специалист и на всичко. Без да искам да кажа нищо лошо за никой, абсолютно. Напротив, аз съм изключително, как да го кажа, аз съм за хората да имат избор. Да не искат да се оперират, примерно, в България или при мен или ли, да хората... Аз те разбрах това, което искаш да кажеш, да. поне нали, да се оперират при пластичен хирург, а не при някой, да, който да. няма и дипломата за такъв. Да, което да. е малко странно, защото има такива хора, които са с огромен наплив пациенти. Да. И според мен е сега едно от нещата, които може би е виновно за това, е, че хората не са наясно как учим ние. Да, да. Нали, случват се, докато, примерно, си студентка по обща медицина, всеки те пита, да, ма каква медицина? Каква медицина? Да, обща медицина, после ще специализирам, нали? Чакай, сега изкарам тия 6 години и половина обща медицина, пък после, като специализирам, ще ти кажа какво специализирам. Хората не са много наясно. Да. Ако можеше да работиш друга работа, каква би била тя? Ако можеше да не си пластичен хирург. може би ще да се върна към музиката. И... Пак да твориш нещо, творческа. Аз с това съм се занимавал преди да дойда в България и с рисуване. Общо взето толкова и училище съм завършил. Музика, е конопис, изкуство. Въпреки, че не ми влияе добре. Не те ли успокоява? Не, депресира. <laughs> а не, нещо, което ти действа позитивно? Нещо, което те вдъхновява? Освен медицината ли? Да. И не, аз явно съм вече станал много, как да го кажа, явно съм станал вече много семпъл човек. И... То така е, винаги... А... Може би ще да си отворя бичбар. бар, <laughs> да ти да. кажа честно, да. Ей сега летните епизоди и летната тема на подкаста, не. така че идеално се писва. Даже съм си намерил и местенци къде да искам. Ами, работи още колкото прецениш и ще Успе, идваме бей, на, бич на бич бара. Оттам ще водим подкаст. Том, <laughs> да, става, със сигурно, да, абсолютно. Със Аз ще ви правя хит. Добре, и тук само алкохол не съм пила в този подкаст, защото не пия алкохол по принцип, но и се снима рано сутринта, но предполагам, че ще. Ще пия ни от рано, не? В един момент. Като ми дойде напрежението, може и да пия. Знаеш ли какво ще А на времето, като бях студент и всичко останало, сега, ако трябва да съм честен. Ще вече много трудно един път седмично да се пие една чаша уиски или нещо. Mm -hmm. Изключително... Не е модерно вече да се пие алкохол. Не, не, е до мода нямам сила, аз се прибирам уморен, докато се видя е. жена ми, децата и всичко. Аз. А... Но пък не ми липсва, да, да кажа да. честно. Даже напротив. Но, примерно, една чашка Винце мога да пия. А, наскоро ти се роди Прекрасна дъщеричка пет дена, Преди да. пет дни а, Да, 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 поздравления, за да Я вече голямо Защото когато излучваме епизода Ще бъде скоро, няма да е да, да, преди да. пет дни И това Какъв би бил Това е първото ти момиченце, което имаш да. Какъв би бил твоя съвет към нея Защото все пак тя е дама И един ден, като иска да си прави Някаква процедура Какъв би бил твоя съвет към нея Значи, първото, което ще се постарая е да я възпитам, така че да си има самочувствието. А, и да си обикне, както и положителните и черти, така и малките естетични дефекти да ги превърне в нейна сила. А, другото, което е бих, а, и ще се постарая, е да й кажа, че визията е нещо, което е преходно. А, хората сме твърде малко време на тази Земя и от това твърде малко време, твърде кратко, кратка частица от него, нашата визия е това, което, как да го кажа, ни дарява а, природата. По-голямата част се борим, целият живот се борим, разбира се, но бих и казал винаги да изглежда истинска. Супер най-хубавото послание. Благодаря ти за този разговор. Много се радвам, че ти беше новата гънка този четвъртък в Aesthetic Brains. Пак ще те поканя, е, за това искам да призвам всички хора, които ни слушат в Apple, в Spotify, в Google Podcast в YouTube отдолу да пишат коментари и да пишат въпроси към доктор Лавчис, които с удоволствие ще ги задам следващия път, когато ми дойде на гости. Много благодаря за поканата и отново поздравления за страхотната работа. Благодаря. Микал, благодаря, Саш. И благодаря на всички, които ми стърпяха.